Знаете, скъпи приятели, втората вечер на пролетното издание на Джобен фестивал 2021. Ще дам думата на директора на фестивала да каже няколко уводни думи, защото това издание е малко по-особено. Аз само това искам да кажа, че страшно много се радвам, че има такъв интерес явно, защото за нас това е голям интерес. Явно хората са жадни за събития и за срещи света. Здравейте! И аз да благодаря на всички, които сте днес тук. Благодарим ви, че четворите, за хората, които са творци и за хората, които обичат изкуство, също благодарим, че сте с нас и че подкрепяте българското изкуство в труден момент. Много благодарим, искаме много важно да кажем. Първо да благодарим на Националния фонд култура за това, че някакси подкрепи цялата година тази на ателието и благодарение на нея имаме така нови придобивки, нови окачвания на стените, нова техника, така че ще за първи път и ние опитваме тези неща, така че изказвам наистина искрени благодарност, така че нека да започнем втората вечер. Благодаря. Така, добре, започваме с изложбите. Имаме доста изложби, инсталации също. Така, аз ще почна с хората, които са тук, след това ще казвам и за тези, които ги няма в удовците, все пак да казвам какво има. Ана Икономова искам да поканя да дойде, защото тя нейното нещо, диктих или тя ще го представи, вчера беше открито от нас, но ние така не го представихме точно както ти би го представила, а то е много интересно да се обясни какво е точно, защото аз казах нещо труда на да се види дали, т.е. възможно ли е в рамките на канона човек да си позволява разни неща. А може би не е добре, така се каже. Да, въпросът е много точен. Защото 750-та година от нашата ера е станало нещо много важно на Балканите. Свършила е иконоборческия период в Византия. И с свършването на този период иконописта става равна на богословието. И иконописта не е Библията на атените, а е богословие абсолютно равно на богословието, което се проповядва в храма. Интерпретациите в иконописното изкуство са възможни без да, но на базата на канона, т.е. на базата на богословието. Канона е богословието. Експериментите са в материала, вида на стилизацията, до каква степен ще се мине към декорация, до каква степен ще минеме към натурно рисуване, вече решава самата иконописна школа или в съвремието ръководителя иконописец на даден проект. Академичната общност отдавна е решила, че съвременната иконопис трябва да бъде авторска. Да. На Балканите има няколко иконописти, които създават собствен стил. Професор Кордис от Гърция е един от тях. В Русия има няколко иконописци, които имат собствен стил. В Румъния има също такива иконописци, които не променят богословието, но за това път в изразните средства са много свободни. Общо взето, канона в самия художествен смисъл се определя не само от иконописца, но и от общността. Ако общността признае, да, това е, припознаваме тук канона, богословието, познаваме го в тези изображения, се счита, че то е това.
общността, ти разбираш и църквата като авторитет също. Християнската общност и клира, което е църквата. Да, т.е. тя като водач на общността. Ами, църквата е клира и християните, това е църквата. Извинявай. Да. Защото аз си представям, че някой ще дойде и ще каже, това тук не е канонично и т.н. Но ти не се страхуваш явно. Ами това е абсолютно канонично. Тук интерпретацията е в рисунковата рисунковите средства. Т.е. силата на рисунката. Но затова пък богословието тук е абсолютно няма никакви отклонения от приетите още палеологовия ренесанс иконични схеми. На мен това ми е много интересно. Аз предполагам, че и други хора биха имали въпроси към тебе, свързано с това нещо и с мотивите. Иконата, която е направена, която всички ще разпознаят като икона, тя е икона... Готова ли? Образ върху дъска. Образ върху дъска, това е всъщност копие на стенопис. Да. Но иконата е, тя е предназначена за дома. Да. Когато се вгражда в олтар, също може да бъде върху дъска. Тя е дадена като контрапункт на рисунковото, рисунковите интерпретации. Също си икона означава изображение. Икона е образ, да. Образ, не нещо върху дъска. Просто ние сме възприели, да, тук на Балканите сме възприели, че иконата е точно това. Изображение върху дъска с цвят, с фон на позолотен фон. Разбира се, това е още от византийско време. Позолотен фон би трябвало да символизира светлината, божествената светлина. Другата сцена е Исус на трон. Как се представя Исус на трон, винаги се представя по такъв начин. И по същия начин се представя и при сцената Възнесение, тъй като ние очакваме скоро този празник, след Великден, 40 дни. И също една иконична постановка на... Тук е Света Ана, но Богородица с младенец Исус се представя по същия начин. Интерпретацията тук отново е силата на рисунката. Каноничното абсолютно не е променено в никакъв случай. Ами добре, благодаря ти за тези обяснения. Ами, както публиката знае, художниците са тук, може да им задавате въпроси след това неформално. Благодаря ти много. Сега ще помоля Гергана да дойде пак. Но ти се подготвила този път вече. Не, държиш нещо там. Така, днеска официално откриваме твоята изложба, така че, а и публиката е различна тук, така че, гляди. Ами, здравейте, казвам се Гергана Курок-Юглиева и съм фотограф. Обичам много да снимам кучета и време на време хора. Но така от много времето съм да участвам в този фестивал, но все нещо се изпречваше и се радвам, че вече съм част от него. И също така да благодаря на организаторите, че събраха толкова много различни творци и всичко се превръща в един празник. За проекта мога да кажа, че доста интересен и нетрадиционен метод използвах скенера си. За да направя портретите и идеята си роди, докато живях в Дания. И просто пуснах някакъв пост във Фейсбук, че търся достатъчно смели модели, които да ми се действат и да влязат в близка среща с скенера. Аз точно сега ще я питам, ти да си пъхал скенера, не си? Ами, давай да доброволно. Реално тези постъпи
представят лицето на скелета, аз вече менажирам вътрешния да. Аз до тук съм виждал само друго поставяне в скенера, си виждате. И ми е много интересно, така и в този смисъл ми се вижда много смело това, което си направила. Да, смело и с момичетата бяха смели. Значи също това момиче било в скенера. Така ли? Беше на скенера. Да, да, на скенера. Дай сега, виж колко нови работи разбрах, скенера не си не го разбрах. Ами, за жал, скенера ми не работи, но в бъдеще може би да, ако има следващата изложба, може на живо да демонстрирам как се получава процесът. Но да, скенер е там, може да го видите. Добрият стар скенер. Тук е момента да благодаря на бившия си приятел, който ми го завеща. На Калин да благодаря за помощта да вземем рамките, на Росен за това, че ми помогна вчера да погледим изложбата. И да, това го държа, защото не знам какво да правя с ръцете си, но също така реших да ви спрете една томбла, който желая може да спечели този принт. Та има една специална кутия с лищата и химикал, така че в паузата може да напишете своето име и да го пуснете в кутията, да кажем след третата пауза ще изтегля печеливши, който ще вземе този принт. Добре, страхотно, всички ли чуха това? Добре, благодаря, благодаря Гергана. Хайде сега Марго да дойде, нашата приятелка. Скъпа Маргарита Петрова. Сега, чакай сега. Твои работи? Да, не става просто, че аз съм дал много снимки, но и тук е имало, но доста време не съм виждал, нали така? Твои работи тук. Не съм. Ето, значи на първи път са тук. Ами, аз страшно се радвам. И аз се радвам. Аз се радвам, защото тя така прави невероятни неща, който отвори нейната страница, тя ще изкаже сега къде и как. Ще види каква фантазия и колко различни хубави неща може да си вземе човек за себе си и за подарък. Ами, ела тук, ти трябва да си тук, а не аз. И да кажеш... Какво да кажа? Интервюре? Защо са пет? Ами нали защото е джобен фестивал. Добре, ето, хубав отговор. И тъй като се познавам от 100 години. Да, 105, да. Да, и формата е кратка, малка, значи от 1 до 5. Така съм го запомнила и затова донесох. Пет неща, но тъй като донесох из краката, нали, сещаш, че да. Трябваше да се обръщам към директора на фестивала, ще да пратим куриер и така. Специално. Да. Камион да дойде. Камион. Да, ами, значи това е част от изложбата формати, която направих по-пандемично. И това е първата ми... Първата ми самостоятелна изложба, иначе съвместно с други колеги, приятели, заедно сме правили разни неща. И тя е инспирирана тази изложба от бусинската керамика. Тъй като 19 век нашата школа е била много известна в село Бусинци. Там всеки втори човек е бил майстор и във всяка къща е имало гранчарско колело и се не знае в цял свят. И обаче след това това нещо замира. Аз още не съм отишла до там да видя музея. Доколкото разбрах къщата на последния майстор, който е бил там, е почти ограбена, защото тя цялата е била в такива чинии, които той е правил. Много интересно. Проектът беше подкрепен по творчески инициативи или беше, нали така беше, да. Това беше моята инспирация, защото се занимавам 10 години, всъщност аз съм актриса по образование, работя в театър, правя на театър, да. Но преди вече 10 може би и малко повече. Години моят приятел ме запали по керамиката и ето продължавам след 10 години да правя това нещо. Някакси е важно, важна е традицията, важна е замаята
И ми се иска това нещо да се да стигне до повече хора. И това с историята също си мисля, че е много важно. Ти как стигна до самата бусинска школа? Значи, съвсем случайно стигнах до тази бусинска... Всъщност, ние сме 15 автора, които държим едно магазинче и си споделяме, представяме, продаваме нашето творчество. И там едната от авторките ми беше споделила, че знае за това село, че трябва да ми покаже тази бусинска керамика, защото тя е уникална. И до там беше и край, това нещо се забрави. И един ден, когато бях дежурна в магазина, дойде един чужденец, който ме е открил във Facebook страничката и каза, че много се вълнува от традицията и от специално бусинската керамика и много иска да покани български творци, които да работят обаче да са инспирирани от бусинската керамика. Да не я правят буквално, ами да проявят себе си, обаче инспирацията да идва от там. И тогава си поръча от мен да му направя някакви неща, каквото си поискам. И аз направих нещо и след това щяхме да правим изложба, нещо да се събираме, това нещо пропадна, после да е пандемията, това съвсем умря. И тъй като пък имаше възможност за творците да бъдат финансирани и нещо да направят, и аз реших да... Тя да ми е инспирира. Страхотна инициатива си появила в програмата с инициативи на НФК. Да се живи здрави, че гледай какво е работа. Защото те тогава са правили абсолютно всичко. От глина, абсолютно всичко. Съдове за хранене, тръбопроводи. Аз предимно се хванах за тези тръби. И във всичките неща, всички, които съм правила, има елемент на такава тръбидност. Да. Както ми казваше майка ми, като ме видя, защото те бяха в началото. Майче, какво ще правиш с тези кюнци? Да, всички те са, има тази форма на тръбата, на кюнце. И след това са лепени. Използвала съм различни техники, защото самите бусински керамици използват всякакви техники. Абсолютно. И разточването на гранчарско колело, пластика, и работа само с платка, фурш. Всички всъщност техники са ползвали в правейки керамиката си. И реших да ви споделя моите 5 страхотно произведения. Страхотно. Благодаря. Много рано се неща са тук. Така, защото по принцип се вижда малко по-малки на живо. Тия са така по-сериозни. Да. Така, това е наистина сериозно. Друго, може да си говорите с нея, тя ще ви каже адреса на това магазин, че е вълшебно, там разни предполагам, че... Нали? Също така, тя има и много приятни детски представления, който има дете или нещо подобно, да... Нещо подобно, да има. Не, наистина, заедно с тези... Сега, че на кабана имаме куплено представление. А, така, и за това ще ви разкаже, да. Така, много благодаря, Маргото. Сега, че се ми след от тези търбили, че аз и аз се заговорих малко. Ще стигнем до Веско. Първо, понеже Ники дойде, само да кажа, че и тя има тематично... Те по принцип много често с Аня Иконова работят така тандемни неща, а тук е просто случайно, както стана ясно. Нейната триптихлие миниатюри, която се нарича Великден, е там точно до... до Иконовите, да. Така че може с Ники да си говорите за тях, ако искате. Другите изложби, значи тук е на Иван Димитров изложбата, той традиционно участва със своите, своите творби, той е много интересен самоук, но търсещ човек, някакси при него творчеството излиза, така как да кажа, наистина излиза от сърцето някъде, намира време да прави всички тези прекрасни неща. Тази също един пътепис, или по-скоро фрагмент от пътепис, не знам дали ми е позволено така да го ръка, следобед Авалака за Батуми на Денислав Стойчев. Впечатление
с препътуването с железница през Грузия. Така. И чакай, да правя малко имена. Светло, помоли малко за другото изложба. Пете. Да, те са на... Данила... Гледай името на момичета му! Така, да, лято, есен, пролет, настроени и залез. Това на Даниела. Даниела Ефремова. Ето там семейните неща. Сега,